Уау, каква жена! Рагадай, вади убийствен край. Рагадай, какво ще става или аре? Ни ще стане, нема да и се разбине. Леко, леко, леко. Тач, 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 тач. Рагадай, тач, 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 тач. Рагадай, тач, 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 тач. Рагадай. Тач, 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 тач. Рагадай, тач, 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 тач. Какви очи, дяволко особено, нали? Какви очи, мила си позаличи. Епиш ме, външно, а и вътрешно. Покрай теб ми става много кама сутрешно. Даваш ли да те уча на поезия? Идваш ли